първата мача. Тук искам да покажа и втората мача. Тук е втората мача. Да. И отиваме да тренираме неуморно, защото толкова да правим сте безработни, по цял ден само слушам къде да се съберем. И така си кои работи ще ви пусна от пилатеса. А така. Селинче, ела да си покажеш мачата. Ние тук сме някакъв матчинг. Пилатес. Няма да ходим в 8, ще ходим в 9. Защо не те ли ти дойде повече? Не, просто май вече съм отвикнала. Така, да мен ми е абсурдно да ставам работно. След малко няма да стане работницата. Не бе, готино е такова някакво. И това трябва да тренирам, за да може да издаем на гърба такива... Да. Да. Аз много време ходих само на това да се държа по Кения с водата. И... Да. Там вече всеки гледа за производител, гледа да започва. Да, но някакви хора, смисъл ти ако знаеш какви работи пишат, те не вярват, защото съществуват такива работи и че не... Между другото, аз като човек, който се занимава и с от другата страна на нещата в производството, полиестер в принцип е по-скъп от памука. Те спориха как памук нямало те да се купуват, не можело да се купи, не можело да се тренира в него, ма някакви такива луди работи. Следно, и сменяте ли полиестер с производството е много сложно да се направи, да се намери качествен полиестер и да се произведе и да се по-скъп от памука. Памука е по-евтин материал. Да, но не това не е проблема толкова полиестер, това е проблема с колко избелват, с колко боите, с някакви такива работи. Ама явно български пазар още не е стигнал до там скоро. Защото някакъв жена ми обяснява как ти като отидеш в гората, да минеш 15 градуса и трябвало ветровка, тази ветровка няма как да госпожа. Аз в видеото съм казала, че става просто това си йога. Каква добра. Някаква жена беше написала, че тя е живела в Москва и трябва задължително да се носят такива полиестерни работи, защото там няма как да отседеш през зимата, ако нямаш що. Така добре, да се правим, бе. Не, тя се написва. Пак сигурно няма да се Да, възможно да е била да паспим. За точка гена. Трябва се да се уверявам правилно.
Не говорим някакви супер малки миглички, такива минималистични, все едно се спирала просто. Чакай само, да снимка си свърши. Стигнахме и при Яна. Янче, кажи добър ден и Линчето. Тя е много сериозна. Ничего. И сега ще ми правят миглички. Така, приключихме с миглите. Не знам дали ме чувате, защото тук е супер мега. Да, мерси. Защото тук е супер мега шумно. Не, няма проблем. Тук е супер мега шумно. Не знам колко се чуваме. Надявам се, че се чуваме. Но това е резултата на миглите. Чакайте. Така изглеждат. И трябва да видя Яна всъщност какво е записвала. Ще ви пусна и малко някакви шотове от това, какво се е случвало. Получается, да? Да. А там просто, ну, извините. Покажи, что там видно. Ты можешь ходить так снимать, видишь, он может за нами двигаться, отслеживать. Това е нашата приятелка Лина. Вече? Здравейте! Да, това е за влога в YouTube. О, вау! Да. Лина, тя ми направи миглите и са брутални, така че ще и лиснем ето тук отдолу тага в Instagram, така че да й пишете. Да. Айде, Янчето донесе някакъв кекс. Ой, очень вкусно пахнет.